Здравейте, приятели! В този клип аз ще ви покажа как да си взимате коли и мотори да се забавлявате. Сега ще ви покажа къде да отидете, за да вземете кола или мотор. Аз ще взема мотор, защото е по-забавно. Жена била. В тая къщичка. Синята къщичка. С решетки. Това е гаража ви. Упс. Фраснал го. Ще минавам напряко. Но да на полицията да не ме подгони. Упс. Махай се, дядка или каквото си. Мъжага. Айде и полицията ме го подгони, естествено. Ще избягам. То пък що ми показва среден пръст. И аз ще му покажа, ако мога. То по-поли. Не скачай! Защо съм толкова тъп? Вземи от живота. И не си го възстановявам. Къде ми е къщата? Сигурно съм я подминал пак. А не, полицията ме още гони. Ще се скрия. И ще бягаме се. Ето. Аз докато стигна, то полицията ще спре да ме гони. Ето. Не. Ако сте с Майкъл, можете и да минете два начина. От тук да го прескочите. Ето така. Или от тук. През като къщичката. И гаража ни е ето там. Сега, виждате там иконката, къде да влезеш. Сега гледате на това място. Чакайте. Ето, там пише нещо. Ето пак пише нещо. Да натиснеш този бутон. Натискаме го. Имаме 37 коли. Аз искам 37-та, защото е мотор. И там си избирате.
Сега отиваме на карта. Отиваме тук. И ако дигнете назадно, се ускорява. Просто дърпате назаде. Воу, воу, воу. Ох, за малко да си изтъркуля. О, злодей. Ох, стига бе. Като кажа нещо, става се. Ох. О, не. Смятам да... Не! Сега аз го знам от тук, така че ще изключа това. Сега тръгвам на там. Не. Лесно се научава, аз го научих от някой пръв. От някой път. Минаваме от тук. И сега започва частта с... стига бе. Ко стана бе? И ви показвам на бавен катър. Въртя. Още малко. Да. Вижте ме как въртя. Можете и да направите лупинг. Ето ме. Искам да е зелено. Според мен, когато е зелено, ще получите пари за супер джамп. Ето, правя го отново. Правя го. Преден. Стига бе, ще се разбия. Или не? Супер, няма! Червено! Щях да се размажа, вие ми говорите червено. Загубеняти. Не. Уоу! Можете да си минете и от тук през... Ето! През конусите. И... аз умрях, но там, като минете с кола и завиете, не помня на къде, ще видите порти, като минете оттам. Като минете оттам, може да видите самолети. Аз смятам да приключвам до тук. Така че ще се видим следващия път. И не забравяйте да коментирате. Чао, чао!